Здравейте, приятели! Днес ще направим едно малко по-различно ревю и ще разгледаме един геймърски лаптоп. Това е този MSI модел GP66 Leopard. Той ни е предоставен от RDS.BG и има доста интересни показатели. Процесорът е 8 ядрен с 16 нишки Intel i7 модел 10870H с номиналната тактова частота от 2,2 ГГц и достигащ до цели 5 ГГц при натоварване, което дава около 35% повече производителност спрямо предишните поколения процесори от същата серия. Този модел е снабден с 16 ГБ DDR4 RAM на 3200 МГц с възможност за апгрейд до 64 ГБ. Матрицата е 15,6 IPS матов дисплей с LED подсветка, Full HD резолюция 1920x1080 с максимална частота на опресняване от 144 Hz. Налице е хард диск, който е SSD, форм фактор 2280, NVMe на Kingston с размер 1 терабайт. Има още един свободен слот със същият размер 2280, това позволява на лаптопа да подлежи на допълнително разширяване на дисковото пространство. Естествено, черешката на тортата на този компютър е графичният адаптер. В случая това е моделът 3060, който е с 6 ГБ DDR6 памети. MSI GP66 Leopard е снабден с RGB клавиатура с предварително запазени 7 различни комбинации на RGB осветлението. С натискане на бутона FN и преминаване през F9 менюто, може да сменете различните 7 вида пресети. Можете естествено да намалите, както и да увеличите контраста и яркостта на бутончетата на RGB подсветката. Този лаптоп е снабден с двойна охладителна система с насочване на въздушният поток в задната и страничните части на корпуса. По време на нормална игра не съм забелязал кой знае колко високи температури, въпреки това има режим за охлаждане, който е с доста силен вентилатор. Нека да ви го продемонстрирам, за да видите как се чува, когато пуснем турбо фен. За най-екстремните моменти винаги може да разчитате на екстремно охлаждане с пускане на вентилаторите на максимални обороти. Налице е Wi-Fi 6 безжична мрежа. Интересното от входовете, че имаме USB Type-C с вграден DisplayPort, 3 броя USB 3.2, комбиниран аудио порт, както RG45, HDMI с поддръжка на 4K до 60 Hz. Допълнително може да отбележим наличието на Kensington Lock порт, както и Bluetooth 5.1. Теглото на този компютър е около 2,4-2,5 кг. Естествено, захранващата тухличка прави цялата комбинация малко по-тежка, така че когато тръгнете да разнасете, естествено, трябва да се здобиете с някаква прилична раничка. Но въпреки това, когато го сгънете, компютърът е доста компактен, доста удобен за носене. Няма да вземе много място. Това, което мога да кажа по отношение на клавиатурата, на мен лично ми липсва допълнителните нам клавиши, защото аз съм свикнал да използвам и по-малкото брой клавиши на мен винаги не ми достигат. Знаете, че аз винаги карам примерно с нампадовете. Корпусите на този модел са метални. Естествено имаме дракончето отзад, като при този модел са спестили традиционните червено-черни елементи, присъщи на геймерските серии на предишните модели на MSI и не само. Това, което на мен направи впечатление, че тъчпада е малко шумен. Не мога да кажа, че е неприятно шумен, но въпреки това не е съвсем гладък и се чува, когато местите и работите с него. Освен това, самият клик е малко по-чувствителен и когато тръгнете да работите, може да чуете, има отчетливо кликване на самият пад. Естествено, че очаквате да видите какво представлява лаптопа и от към производителност при игри. За да тествам GP66 Leopard, инсталирах не какво друго, а Quake RTX. Така че нека да видим как този модел ще се представи с
една толкова стара, но преработена игра с RTX графики. Както виждате, нивото на шум дори при малко по-сериозно натоварване не е особено голямо и е абсолютно поносимо. Спомнете си обаче и турбо режима, нека да го активираме, за да чуете в този случай, докато играете, как ще се чува. Ето го, как се чува в този режим. Видите, разликата е доста сериозна. Но пък в този момент може да натоварите компютъра доста сериозно, без да се притеснявате, че ще прегрее. Да, нека да си върнем нормалната. GP66 Leopard на MSI се предлага със стандартната 24 месечна гаранция, като може да намерите този лаптоп в мрежата на RDS.BG срещу 3679 лева. Надявам се това ревю да ви е допаднало и ще се видим следващия път. Поздрави от мен, Турбото! Чао!